клас започнахме ударно и заглушаващо шумно. Макар и малки, всяко дете дойде със своята уникалност и особеност, като държеше нещата да се случват точно според неговото разбиране на света. Въпреки много предизвикателното начало, в една стая да се съберат деца, едно от които иска да е светло, а друго тъмно. Едно иска постоянно детски песнички, а другото се изнервя от тях. Все пак, в моментите, в които успявахме да чуваме собствените си мисли, съумяхме да свършим и някоя друга полезна работа. Харесва ли ти? Да. От втората година нататък продължихме много по-интензивно и последователно да развиваме ценни умения, като рязане с ножица, лепеене, рисуване, конструиране, а за някои деца дори седенето на чин за по-продължително време се оказа предизвикателство. Положихме много усилия да разберем буквите и цифрите. Разширявахме взаимно както творческите си заложби, така и капацитета си на търпение до критични нива. Бяхме художници, музиканти и градинари. Технологиите станаха част от нашето ежедневие, чрез интерактивни приложения на таблета, мишокът STEM и други. Хайде, тук ни са всичките. Да не забравяме, че свирихме на какво ли не. На банани с вода, на ябълки, монети и пластилин. Още свирихме на разгъващо се пиано и с морски вълни. Имаше също така много поводи да празнуваме. Рождени дни, именни дни, празникът на мама, Рождество и много други. Изработвахме групово тематични табла и се грижихме за растения. Да, отгледахме си цели 2 бобови растения от малки бобчета. И всяко дете порасна, подобно на тези малки бобчета. Не само физически, но и емоционално и когнитивно. Силно дърпай още! Сега пред тях е животът. С още предизвикателства, с
още неща, които няма да им харесат. И още неща, които може би ще натъжат техните родители. Но щом те до сега успяха и пораснаха, вярвам, че те ще го направят отново, с тяхното темпо и по техния начин. За мен, госпожа Танчева, бе чест да бъда класен ръководител от 4 Б клас на тези ваши скъпоценни деца. Благодаря ви. Къде ще учите мишлето? Браво!